Шорт се блъснат. Шорт падна. Хикс един. Скачам се. Още 4. I think the girls with their nails done. Кога? Добре стрелна го е, чакай я го бе. Кой кириш пъти бе, с 2 кила съм на тебе бе. Не си помръдва пръстчето, брат. С 2 кила съм на тебе. Да. Я виж демичът, да видим. Да, 20 демидж над мен. Браво, Мирко, браво! Уникален си. Няма ядосвам, Гуидо. Гледам мръзнане от тебе. Пах ти бук. Няма патрон. Пак бъд. Топлик, май. Мале, къде стреля то, бе, брат? Абе, can you help me please, a purple piece of shit trash? Видя ли ма? Абе, брате, бро! Как ме убива с SMG, бе? Браво, бе. Я, гле, единият му мята граната. Hey guys, you can suck my... За какво го убиваш, бе? Защото ми взе кила. Ма? Вземи кила. Аре, какво ти готово вече, брат? Исках да го убия с нож. Абе, как ще го убиваш с нож, бе? Тламер! Are you drunk or something? Tell me where the fuck he is, бе! Мале, аз да но фана рак и умре, никой не съм бия, брат. На едно е, мале да но фана рак. Как ти го уби, бе? На едно е, бе! Дръж ги. Държи, колко Не, аз искам с... наркоман. Кръв. Още. Мале, бая ги попързи. Мале, От 20. Не, брат, аз на теб казах. влезна ми Просто в ляво, му бе, сте брат, умер. какво да направя? Аз гледам Паднах дясно, ми той не играта. влиза ляво. Айде. Марянчо, брат, куче, ще го ти пращам 100 лева. Брат, ламер си, бе, що те слушам, бе. Ах. Ей го, виж го де. Темпъл гледа смоукнат със снайпер. Топ G. Бе, брат, Yellow, you're fucking noob, brother. Yellow, you're piece of shit.
Виж каква игра пада ми, брат. Направо нямам думи, честно така. Какво става с тази игра, бе, човек? Пак ти шиба на тази игра, бе. Аз му бия глава, то не влиза нищо, бе, човек. Букукът. Много някаква лантапка.